Здравейте! Теглим карта за месец юли за зодия Близнаци. По-точно 3 карти, да видим какво ги очакват близначетата през месец юли. Ето така, цепим. След това малко разбъркваме и теглиме карти, като аз ще ги обърна, защото гледаме само в права позиция. И почваме да тълкуваме. Така, това, което виждаме тук е... ново начало. Ново начало. Имаме ново начало за близначетата. Ето, това е. Очаква ги ново начало. Сега, тъй като това общо гледане може да е във всеки един аспект на живота, като това ново начало трябва да се подхожда с мъдрост, търпение, както се казва, да се огледаме в ситуацията преди да вземем решението. Но определено това ново начало е нещо добро за нас. Нещо хубаво. Карти са добри. Имаме шестица чаши, която е и връщане към миналото, т.е. в тази ситуация може би е загърбване на нещо, което свършва, приключило е, макар за нас още да не е приключило, то знаете как приключват нещата и си трябва ние да вземем крачката, за да го прекратим. Също така може да означава човек или нещо от миналото, на което да дадем ново начало и този път вече ще подходим много по-мъдро в самата ситуация. И така, това е близначета, чака ви нещо ново. Може да е нещо от миналото, което ще бъде започнато наново, може да е нещо напълно ново. Този път ще подходите по-мъдро, сдържано и определено това ново начало ще е благоприятно за вас. Желая ви приятен юли месец!